Здравейте, момичета! В днешното обучение ще ви покажа как можете да си направите много добри снимки с супер високо качество с помощта на изкуствен интелект и след това да създадете от тях собствен аватар, т.е. видео, в което вие говорите, движите се, напълно пресъздава вашата визия в самото видео. Сега в момента пред вас виждате моят уебсайт. Всичките снимки тук са генерирани с изкуствен интелект. Можете да видите качеството на самата снимка. За направата по принцип на такава снимка, може би ще ни трябва професионален фотограф, грим, прическа, дори да се облечеме правилно и да застанем правилно, т.е. и малко самочувствие и кораж да застанем пред камера. На мен не ми се налагало да правя това, защото следвах стъпките, които сега ще ви покажа. Ето още няколко изображения, да видите колко красиви и прекрасни изглеждат и с какво красиво излъчване всъщност ме прави да изглеждам изкуственият интелект, който дори, честно казано, да застана пред професионален фотограф, не знам дали аз като непрофесионален модел бих могла да пресъздам. За да започнем, първо ще отидем на едно приложение, което се казва Photor. Ще ви дам линка към това приложение. В него трябва да си направите акаунт, можете да използвате вашия Google имейл, така че става доста лесно. Има безплатна версия, но аз ви препоръчвам да ползвате най-евтиния план, който всъщност е 2,83 евро на месец. Като ако си направите абонамент за цяла година или 7,50 евро, ако плащате месец по месец. Тук аз правя всичките си дизайни, всякакъв графичен дизайн, от изображения до създаването на изображение с изкуствен интелект, до промяната, премахване на фон и така нататък. Доста мощно приложение. На пазара също има Canva, което е по-известно същото приложение, но аз предпочитам да ползвам Photor, защото е по-евтино и смея да твърда, че има същите възможности. Сега, за да мога да създам имидж с изкуствен интелект, ще отида на AI Image Generate, което е тук на първия ред. Също от менюто в ляво можете да го намерите на второ място тук. Ако го натисна, съм пренасочена към една страница, на която мога да задам моят така наречен промпт. Промпт всъщност е нашето задание към изкуственият интелект, т.е. с натурален език, на български също работи. С натурален език трябва да му кажем как ще изглежда изображението, което ние искаме да ни генерира. В менюто отляво, съвсем накратко, ще ви кажа, че можете да изберете различен стил за вашето изображение, като може да се ориентирате по самото изображение, разликата в стила. Т.е. има детски изображения, аниме, пинъп, така изображение на малко по-старо, сякаш по 20-30 години изображение. За целта на това обучение ще ползваме Photography 4, което е най-близкото до фотография като изображение. Отдолу можете да изберете размера формата на самото изображение, като за различните социални мрежи или уебсайтове, може би ще ви трябва различен формат. За Instagram аз ползвам 1:1, за YouTube 16:9, за Reels, които са TikTok, Instagram 9:16. Работи доста добре. Изображенията, пак ви казвам, са с много високо качество, така че можете да ги увеличавате, намалявате, променяте и така нататък. Можете също да изберете на всяко натискане на бутона Generate колко изображения да ви бъдат генерирани. 1, 2, 3, 4 и така нататък. В момента, в който вече сте избрали, аз предпочитам да избера винаги едно изображение, за да мога да знам какво да променям в моя промпт, така че да направя изображението по-близко от това, което аз си представям. В случая, тук вече можете да си развихрите въображението, каквото искате можете да му кажете да направи. Примерно, жена на около 30 години, работеща с деца в детска градина и какво прави? Пише на дъска. Можете също, колкото повече подробности му давате, толкова по-добре. На 30 години с кестенява коса.
и широка усмивка. Не се притеснявайте от правописни грешки, достатъчно интелигентен на изкуственият интелект, за да разбере какво имате предвид. В момента, в който сте готови с вашия промпт, просто натискате Generate и изчаквате малко, за да може да бъде генериран вашата фотография. Окей, чудесно. Имаме младо, красиво момиче, пише на дъска, вижда се отзад, че работи с деца, доста добро изображение се получи. В случая мен това изображение ме устройва, но нали, може би трябва да опитате няколко пъти, за да намерите най-правилното изображение. Сега имайте предвид, че понякога изображенията имат леки дефекти. Обикновено съм забелязала около крайниците, т.е. ръцете. Ако се виждат и пръсти на краката, много често се получават леки дефекти, т.е. примерно да речем има 4 пръста, а не 5 или нещо такова, така че огледайте самото изображение, за да сте сигурни, че отговаря на вашите изисквания. И за да го свалите на вашия компютър, просто трябва да натиснете Download. И той започва автоматично да се сваля в JPEG формат, който нас ни устройва за следващите стъпки. Сега, за да може на това изображение, вместо да има просто едно момиче, ами да съм аз, в случая ще трябва да сменим лицето. За целта отивам на ето този сайт AI FaceSwap.io, където можете без дори да си правите профил да смените лицата на снимките. За целта просто трябва да натиснете ето на този бутон Start Face Swap, при което ще бъдете насочени към тази част от уебсайта, където можете да качите вашата снимка, която вече сте генерирали, и можете да и задължително отдясно трябва да качите и снимката, на която сте вие, за да може лицата да се сменят. Така, аз съм си подготвила няколко снимки. Ето така, това е една снимка, на която аз се харесвам. Лицето ми се вижда доста ясно, само аз съм на снимката. Хубаво е наистина да е снимка с високо качество. И сега ще натисна Face Swap, при което очаквам, че оригиналната снимка ще има моето лице накрая. Не отнема много време, но все пак трябва да се изчака няколко секунди. Имайте предвид, че ако има повече от едно лица на изображението, първото лице отляво надясно ще бъде сменено, т.е. предпочитайте изображения, в които няма други хора. Ето ме мен, обяснявам и работя с деца. Запазена е прическата, но лицето действително доста прилича на мен. Използвана е моята фотография. Страшно ме устройва това изображение. И затова бих искала да си го сваля от бутона тук отдолу. Ако случайно не ви се получи от първия път, можете да пробвате колкото си искате пъти, защото е напълно безплатно. Както казах, няма нужда от създаване на акаунт, нищо. Просто отивате на уебсайта и натискате един бутон. На следващата стъпка ще трябва да създадем нашия аватар. За целта ще използваме приложението Synthesia. Тук сега трябва да си направим акаунт. Искам да мина с вас по стъпките за създаването на акаунт, защото има няколко стъпки. Не е сложно в никакъв случай, но има така няколко въпроса, които те задават в самото начало. И така, почваме. Избираме си имейл. И така, слагаме го Continue with email. Сега тук ще ни иска първо име, второ име, парола. Така, създаваме си акаунта. Ще ни изпрати код за верификация. Аз нямам под ръка този имейл. Ето тук е нашия код. Така. Избираме си плана, най-ляво е безплатния план. Функцията, която ще ви покажа в момента е в бета фаза, което означава, че е в тестване, така че е напълно безплатна, няма нужда да плащате абсолютно нищо. Сега ето тук идват стъпките, в които вие трябва да отговорите на няколко въпроса. Всъщност аз дори не чета за какво става въпрос, просто избирам първото
Тези въпроси са просто уточняващи за синтезия. Така че давам им някакви... Въобще не се зачитам дори. Вече вие, ако искате, можете, нали, ако решите, че искате да го ползвате в по-продължително време. А сега за целта на обучението просто минавам по стъпките и така. Какво видео искате да създадете. Така, при създаването на акаунта малко ни насилват, нали, да създадем видео, което не е задължително. Аз избирам просто една от всичките опции, които са ни дали. Натискам старт, create видео и в момента, в който той започва да се създава, директно натискам бутона назад, за да мога да отида в началната страница на синтезия. И това е страницата, която ще виждам всеки път, когато си влизам в акаунта, т.е. само нали, с първите стъпки всъщност ме превеждат през създаването на автоматично на видео. За да създам моето селфи аватар, нали, или аватара, който искам да създам, или видеото, в което говоря аз, трябва да отида в менюто в ляво и да избера селфи аватар. За целта ще трябва да кача няколко снимки на себе си и те трябва да са от 5 до 20 снимки. Трябва да съм сама на снимките и най-добре е да съм усмихната. Защото и в противен случай алгоритъма няма да знае точно как изглежда моята усмивка, при което може да, нали, да си почне да си измисля различни дентални как да кажа, възможности, при което няма да изглеждам като себе си. Тоест хубаво е тук сега да използвате, може би, снимките, които вече сте генерирали с изкуствен интелект, както ще направя аз. В процеса на верификация има една стъпка, в която ще трябва да направите видео, в което се записвате, как казвате, че сте съгласни вашите снимки да бъдат използвани за създаването на аватар. Това се прави с цел да няма така наречения deepfake, т.е. да не се окаже, че използвам снимки на някой, който не съм аз. И съответно, нали, мога да нали, имам свободата едва ли не да го вкарам в затвора, ако искате, ако генерирам видео, което така не отговаря точно на как да кажа, примерно да речем порнография или нещо друго, нали. В смисъл, буквално много звезди се изпатиха от това нещо. Така, слагам снимките. Ето ги тук. Всичките са генерирани, както казах, с изкуствен интелект, точно по стъпките, по които минахме. На следващата стъпка трябва да направя това видео, в което ви обяснявам, но за целта на това обучение няма да го правя в момента, защото няма да може да се запише правилно. Вие можете да го направите сами. Реално погледнато ще се включи камерата и микрофона, ще се изпише едно изречение най-отдолу тук, в което вие трябва да го повторите. В него има парола. Както казах, сега няма да го правя. Вие можете да го направите сами, сигурна съм. На мен ми отне 2 пъти. Първият път, когато го правех. За да ви покажа следващите стъпки, ще използвам акаунт, в който вече съм минала първоначалната верификация. Тоест сега в момента съм на началната страница, отивам на селфи аватар. Можете да видите, че вече съм си генерирала най-различни снимки, на които съм рицар, на планина и така нататък и видеа съответно към тези снимки. Начинът, по който работи синтезия, е първо се генерира една снимка на база пак на ваш промпт и след това можете от снимката да направите видео. Така, нека първо да започнем с промпта. Тук можете пак да бъдете абсолютно иновативни, каквото решите можете да напишете. Най-често формулата за успешен промпт тук е по-скоро аз съм и описание на това, което сте и правя еди какво си или съм еди къде си. Примерно да речем, аз съм фотомодел на снимки в Доминиканската република. Така, генерирам.
В момента, в който напиша моя промпт, обикновено от 1 до 3 изображения ще бъдат генерирани на база на промпта, работи на български език. Ако искате идеи, можете да натиснете ето това тук малката лампичка и то автоматично ще генерира някакъв промпт за вас. В момента, както казах, това е в тестване, така че е безплатно. Имате ограничение от, мисля, че 160 изображения на ден, като никога изображението, поне от моя опит, не включва други хора, освен вас. Ето, аз съм фотомодел в Доминиканската република. Това е избрало като изображение. Смятам, че много красиво изображение се е получило. И сега от това изображение, както можете да видите всъщност, че най-различни съм генерирала, нали? В смисъл, каквото съм се сетила. Ако снимките, които сте използвали първоначално, имат вас в цял ръст, тогава и тялото ще си прилича. Ако не, то се генерира тяло, което то си решава, нали, всъщност. Да кажем, че аз се харесвам на една от тези снимки. Сега мога да генерирам видеото, като натисна на този бутон тук. И ще трябва да запиша гласа си в рамките, имам само 10 секунди. Мога да запиша едно изречение, 2 изречения. И на базата на това ще се създаде видео. Като натисна микрофона, започва запис. Здравейте, аз съм Мария и съм създадена от изкуствен интелект. В момента, в който сте се записали, ще видите отново бутона Generate. Като го натиснете, видеото ще започне да се генерира. Това отнема известно време, предупреждавам ви, но не е чак толкова дълго време. Сега ще го изчакаме малко. 2-3 минути по-късно и видеото вече е генерирано. Сега може да го прегледаме. Здравейте, аз съм Мария и съм създадена от изкуствен интелект. Сега в случая трябва да си призная, че точно това видео не прилича чак толкова много на мен. Понякога се получава много добре, понякога не чак толкова добре, но хващате общия принцип. Може да погледнем някое друго видео, което вече съм направила. Ето това примерно, което генерирах тази сутрин. Здравейте, аз съм Мария и съм създадена от изкуствен интелект. Може да забележите, че по принцип има един лек дефект в началото, в който до момента на отваряне на устата, сякаш така изглежда се едно нямам зъби. Това нещо можете в последствие да го изрежете съвсем спокойно. Аз използвам CapCut за монтаж на видеята и даже мога съвсем накратко да ви покажа едно видео, което генерирах точно тази сутрин, в което аз говоря. Виждате, че като съм по-близо до камерата, определено е доста по-добре. Излязала съм началото, където наистина има лек дефект в устата и след това говоря, мисля, че доста добре се получи. Аз съм Мария и съм създадена от изкуствен интелект. Здравейте! Отзад самия фон също съм го генерирала с изкуствен интелект. Всичко е генерирано с изкуствен интелект. Доста добре смятам, че се получава. Както вече казах, технологията е нова, но очаквам, че съвсем бързо ще се развие, защото преди няколко месеца това беше напълно невъзможно. Добре, до тук ще спрем. Благодаря ви много за вниманието и приятен уикенд!